Сега слушайте кучета на Исляма. Започва тренировката на Джейсън Борн от една варненска гора, де ще възапаля тук. С варненски стъпелни далавери. Кой ще намери? Гледай, Томи Джери, майките путката. Сега това са варненски машини за война. Сега ще какво става. Дръж телефона, брат. Снимай ме с предното видео. Ето, чакай се. Спокойно. Гледай, към мен гледай. Към мен гледа, не го спирай, гледай дали свети червено. Ай сега виж какво става. Из Джейсън Борн, мадафак. Сега какво става. Майка че ще ипа, направо ще ме изгледа. Гледай, падал, гледай, гледай какво става. Йорданов ще влизам. Кой съм? Майка ти ще ипа. Ай сега, брат. Дай, стърпи. Дай машино. Ай сега ще ви иба путката майна. Сега идвам, митювци, чакайте ма. Сега, виж ма как съм. Ще дойда. Кой си ти? Магарито ли е? Педал. Ще изкарам крака, жена. Идвам на Кашмир да тъщибам. Идвам да тъщибам, ела са биже. Ела, майка. Ела се искаш ли? Чак пост, кърва в спорта, прямо генг бек, лайтай. Сега гледай сега какво става. Гледай. Сега, знаеш какво ще се случи? Ще ми духа Моника Белучи. Кавали куци. Сега ще ми па майката. Генгста! Генгста to the bones. Сега ще ви ба путката майката. Да, надгада. Ела правим кофе. Мокри кофе. Екшен кофе. Сега гледай сега коста. Оп. Майка ви путката. Генста маняк, сега и не аз дълкаш. Направо тежки нокаути. Сега дай да го видя. Дай аз.